Здрасти! Здрасти! Тук съм пак да се упражнявам моят български. Днес е 27 септември и за днес мисля, че ще говоря за много гореща тема. Волейбол. Браво! Браво, българи! Българско отбор печели днес семифинал срещу Чехия, мисля, че е Чехия на български. И преди това те правяха много добре срещу САЩ. Браво! Аз съм играла волейбол за много години. Започвах като малка и аз винаги играя. Аз играех в Испания, след това като студентка в Португалия, аз играех в Ирландия, когато аз живеех там, и сега в Лондон също играя в отбор. И за това за мен е много хубаво да гледам много хора, много българи, които сега те гледат и те искат да гледат волейбол. И за мен беше много изненада и много сладко и много хубаво да разбирам идеята от българи юнаци и беше много сладко. Защото за мен в Испания мисля, че ако Испания е в финала, испанците обикновено те не гледат волейбол и не гледат нищо, те гледат футбол. Всички гледат футбол и ако Испания играе, всички гледат. Но и може би тенис и баскетбол, но така. Но за българи аз научих, че за българи те се гордеят много за успех, success и всички около мен, всички българи около мен, сега те гледат българско остров на волейбол. И аз мисля, че това е много сладко, много хубаво и аз много обичам. И така, утре ще навивам България. За България срещу Италия. Но мисля, че ще бъде много труден матч, защото Италия те имат страхотен отбор. Но надявам се България ще печеля. И така, чао и хайде България!